Един достоен юнак от новото време трябва да познава корена на своята писменост и култура. В тази игра учениците имат пряк контакт с първата българска азбука. Играта сплотява отборите и изгражда колективен дух. Развива аналитично мислене и дава възможност за проследяване на еволюцията на българската книжовност. Как се играе? Дружината се разделя на 6 групи по 4 ученика. На всяка група се дават 2 кратки цитата на значими личности от българската история. Един на глаголица, другият на кирлица. Целта на играта е максимално бързо да преведат двата текста от кирлица на глаголица и от глаголица на кирлица. На децата се дава помощен инструмент. Първата българска азбука – глаголицата. Победител в играта е отбор, който за най-кратко време преведе писмено двата текста. Нямаме. Прочети го. Добре, друг трябва да победим или да умрем, другото нямаме. Играта за вас представиха Здравко Ангелов и Рая Ланджелов.